Това е основната причина. Да се поклоним на Бога. Но вярата в Бога не е само да те заведе в небето. Вярата в Бога е да промени и трансформира твоя живот. Затова има и толкова много други религии. Има православни, има католици, има и протестантски. Затова, защото използват само вярата си, която да ги заведе на небето. Обаче не променят живота си. Вярата е дадена не само за да те заведе на небето, тя е дадена да оформи мисленето ти, да оформи постъпките ти, да оформи... Добре, кажете ми, колко от вас пият чай? Всичките. Добре, за какво пиете чай? За закуска, нали? А може ли чая да те лекува? Разбира се. Може, разбира се. Може ли чая да си направиш запарка, вижте каква косметика ще направя? На лицето да си направиш маска? Да. Дайте някои други идеи още за лицето. Точно за вас двете си мислим тази сутрин. Кажете ми сега. Кажете ми какво друго да направим с чая? Ако имам проблеми с диуреста, мога ли да кача диуреста и бъбрица да знам кой чай да пия? Тая сутрин Божието Слово е да изцели живота ти, да ти помогне и да даде победа в него. Амин. Амин. Ще бъда благодарен по угасителна лампа. Там ще ви е по-лесно да виждате. 10-та глава на Евангелието на Лука. Има история, която се разказва много често и това е една от любимите ми истории в Библията. Там се разказва за, от 25 до 37 стих, добрия самарянин. Добрият самарянин. Уважаеми брати и сестри, ако сте слушали в училище, ще сте научили 50% урок. После като се преведете у вас, вече ще го знаете. Проблема на християнството е, че не може да направи така наречения транзитивен период. Това, което е чул църквата, да си помисли за него днес цял ден. Той влезе от църквата и пал на едното ухо, другото ухо, пита го до вечер, не знае за какво сме говорили. Ако вие се умеете да разберете същността на това, което е писано в Словото Божие, и си отворите Библията днеска през деня, и тия мисли позволите да работят през целия ли ден в живота, сигурен съм, че няма начин това себе да не поникне. Твоето отношение към Божието Слово е началото на твоето благословение. Амин. И там има една история за един човек, който, слизайки от Ерусалим, винаги като слизате от Ерусалим, винаги като тръгвате от Божиите места и тръгвате надолу към низините на Самария и слизате надолу към пустините, т.е. тръгвате, излезате от църквата и се забравите, идете в света, винаги ще ядете бой. Бъдете сигурни. Тая история разказва това. Срещате разбойници, какво правите там на пътя? Отговорете ми, какво правите там? И човека беше бит. И имаше няколко персони. Имаше 4 персони в тази история. 5. Значи един не беше бит. После едни, които го биха. После минаха 3. Кои бяха тия 3, които минаха? Публиката. Публика. Значи първият беше кой? Свещеника. Първият беше свещеника. Къв беше свещеник? Пастор, задължително. Така е. Обаче не от нашата църква. Трябва да отбележа и да кажа, уважаеми брати, трябва да съм най-добрите промощи в църквата. Благодаря на Бога за всеки един ръкоположен човек в тази църква. Перфектни мъже и жени на вяра. Амин. Истина е, говори истината. И Бог не е свидетел на това. Второто, който мина, кой беше той, който мина там? Другия? Левит. Левит. Хваление. Между другото, той веднага се включи и каза, Лидия е в Италия. Лили е на работа. Калина също. Така че се извинени. И последният, който беше там, какъв беше той? Циганска дама. От ръките отбил. Хайде сега, вижте. Уния, които го биха и му взеха, ограбиха и го оставиха полумъртъв. Втората група хора са от уния. Пасторите, проповедниците, левитите, които видяха и казаха, няма време, сега бързам. Заедно, па и това не ми е правото на мене. Какво ми е на мене? Хода се в Сицилия, изкарвам си пари, сменям си дограмата, купувам си кола, правя си нови хладилници, фризери, перални. Какво ми е на мене за църквата и делото Божие? Какво ми е на мене, че това дете утре ще е бъдеще на църква? Какво ми е на мене, че той не знае да пише? Какво ми е на мене, че той не е бил на училище? Какво ми е на мене това? Какво ми е, че църквата се пълни с негработници? Какво ми е на мене, че махалата започва да се появяват наркомани и проституция? Какво ми е на мене? Дали аз съм добре? Отминавам. Караме се тази сутрин и си късам сърцето да кажа истината.
Второ. Със сигурност. И един минава, който не му е работа това. Той не е от тази църква. Не е от това общество, но не може да мине и да види такъв проблем, който съществува и да каже: хей, как така ще става човек? Уважаеми брати и сестри, тази сутрин аз ще говоря за трите принципа на даването. Даването, говоря за десятка, за дарението. Вие нищо няма да дадете нито на пастира си, нито на дяконите, на служителите, на презвитерите, на пасторите, на декониците. Вие давате на себе си. И това, което говоря, не е само с спасението на душите. Не помня един човек в цялата църква, който да е верен на даването и да е останал със същото. Вижте какъв важен принцип говоря на социално-финансовия маркетинг тази сутрин. Трудна дума. Откакто съм започнал да давам и да се посвещавам на Бога, аз не помня джоба ми да е бил празен. Алелуя. Слава на Господа. И знаете ли колко мога? Няма да си напредставя. 1 милион мога да го пръсна за 1 час и няма да ме яд. Знам на кой да го дам. И знам, че Бог като пръсна този 1 милион ще ми даде 2. Ами кълмият 1 милион. А не от това, че давам. Господна е земята и всичко, що има в нея, вселената и тия, които живеят на нея. Всичко е Господне, само 24.1. Някои коса цял живот и не могат да разберат какво се случва с тях. Целият живот прекарват в живуркане. Но аз ви казвам тази сутрин. Дължи ли нещо съвременният човек на Бога? Дължиш ли нещо на Бога? Някой от вас чувства ли се длъжен на Бога? Вие всички сте длъжни на Бога. Ще ви кажа защо. Защото факта, че сте тук тази сутрин, е доказателство, че вие сте дошли, защото го обичате. Длъжен ли съм аз на вие? Кажете според вас. Не, защото съм длъжен. Нали обичам? А не си. Обичта е основа на задължение, на длъжност, на принцип, който трябва да имам. Съвременният човек дължи ли нещо, брат да се спи? Ами, виждам както сега светува. Ето ви ги тия трите неща, за които говорих. 3 групи хора. Помните ли го бяха? Оня, който ограби и уби. Остави го без съзнание. Вторите, които си винаги казваме: не ме интересува, аз съм в Сицилия, тук съм за малко, съм за отпускът. Извинете, ако някой сицилианец се хване тази страна. Нямам отношение по въпроса. И оня, който Самарянин дойде и рече: моето е и твое. Уважаеми брати и сестри, ето я трите групи в църквата, които ги имаме винаги. Десятък. Няма да давам. Ако наистина искаш да бъдеш убеден, слушай внимателно това, което говоря тази сутрин. Аз ще говоря от мене си. Господ ти говори тази вечер, тази сутрин. И до вечера ще загадам малко тия неща, за да може Божий човек да знае защо дава. Ето ги трите типа. Крадеца, убийца, разбойника, всичко, което му хареса, негово е. Не го интересува. Той не знае, че тук има ток, че има разходи, че има топлина, че има поддръжка, че има хора, които тичат. Не го интересува, той е готованец. И у них къща не дава нищо. Само седи и чака хладилника да скочи някакво пиле и да му се дрънне в чинията. Той не знае, че трябва да отидеш да си го купиш. И от Lidl, и от другите маркети, той не знае, че се готви. Той не знае, че от тях има ток. Той не знае, че от тях се плаща за разходи, не знае, че има дърва. Той е отговорният човек. Той е готов винаги да яде и винаги да спи. На него винаги трябва да има. Като малък, като бях до 8 години, мислех, че на баба Ишмана хладилника, там нямаше хладилник, на баба Ишмана долапо е вълшебен. Когато да отвориш, винаги имаше ядене вътре в него. А не знаеш, че дядо и баба се грижаха това винаги да има ядене. Вие знаете ли за това? Или вие мислите, че тук също има вълшебство? Вторият човек каза: аз си дойда на църква, обаче моето си е мое. Идвам се на църква, обаче нямам интерес. Третия каза: това, което имам, помагам на другите да оцелеят. Някой от вас не знае, че след обядната служба някои от сестрите ще тръгнат да отидат по болните, да видят какво правят болните. Чрез вашето даване, чрез вашите десятък и вашето дарение, вашите пари ще отидат до уния, които са на леглата. Не са станали тази сутрин. Да отидат да почитат някой, който не е пил сок, който ти гледа сока, портокала, вафлата. Да отиде някой да види човек, че някой се грижи за него и го посещава. Благодарение на вас и на вашето отношение. Уважаеми брати, уважаеми сестри, ти от кои си? От кои си ти? От първата група? Чуждото е мое? Или от втората? Моето си е мое. Или третата?
Ти от кои си? Защо ходите на училище, ще питам аз. Какво очаквате да си говорите на училище, Естер Христова? Кои са най-хубавите учители? Мама и тата. Ония, които разказват вицове. Ония, които разказват приказки. Ей, какъв хубав учител. Цял час неспокал смех. Или ония учители, които дават всичко от себе си да ви научат на нещо, което ще от полза. Алелуя! За училище ли говоря аз? За църквата, за да може Божия човек да бъде усъвършенствуван и приготвен за всяко добро дело. Защо сме на църква тази сутрин? Да положиме нещо. Тая тема съм ви обещал от януари месец още и дойде време март накрая да я довършат, да подобава. Уважаеми братни и сестри в Господа. Трите принципа на даването. Три принципа на даването. Първо, даването е приоритет. Какво значи приоритет? Давам това, което е важно, не давам това, което не е важно. Тоест, обърнете внимание. Ести и Вили нямат обувки. Обаче аз си купувам, примерно, на мене диамантен часовник. Защо? Да ми показва точно времето. Пък жена ми и детето ми ходят с късани обувки. Кое е важното според вас? Правилно даване ли е това? Не. Защо? Ако аз почета първо от тях, това означава, че те са какви? Те са важни в моя живот. Примерно, ние нямаме хляб у дома, какво да ядеме. От тигерича от всякъде прозорците са счупени. Хладилника, откъдето е купен, не е отварен, защото няма какво да туиш вътре в него. Мазето долу е една клечка дръвонема, отванка БМВ петица. Кое е важно, бе, брати и сестри? Кое? Да те видят комшиите, че си бил купил петица ли, че ли акъла ти е? Начина, по който даваш, казваш това, което е важно за тебе. Даването означава, когато аз дам на Бога и се справям да дам своя десятък и своето дарение, означава, че Бог е на първо място. Затова давам на Него. Бог, благодарение на Него имам пенсия, благодарение на Него имам здраве, благодарение на Него имам живот, благодарение на Него имам надежда, благодарение на Него движа се и съществувам. Смотрете. Уважаеми братя, сестри, ние дължим на Бога всичко, което притежаваме и всичко, което сме. Бог, който е направил света и всичко, което е в него, като е господар на небето и на земята, понеже само Той дава на всички живот и дишане и всичко. Деяния 17 глава 24 и 25 стих. Тогава, чуйте какво ни казва притчи. Сине мой, не забравяй поуката ми и сърцето ти нека пази заповедите ми, защото дългоденствие, години от живот ще ти придурят те. Бъдете внимателни, за Божия човек това е обещание да напълни ти годините си. Благост и вярност нека не те оставят. Начертай ги, т.е. върши ги около шията си, начертай ги на плочата на сърцето си. Така ще намериш благоволение и добро име пред Бога и пред човеците. Пети стих. Уповавай на Господа от все сърце и не се облягай на собствения си разум. Вижте 6 стих. Във всичките си пътища признавай Него. Кой да признаваш? Бога. Него. Него признавай. И Той ще оправи пътеките ти. Как да призная, Вили? Как да я призная? Вили, признавам те. Нема пари. Изпиле парите, на комара играл цяла нощ. Взеле заплатата и се е мушнал от бингото и играла бинго цяла нощ. Обичам те, Ести! Както ти току-що проигра месечната ти заплата точно за 3 часа. Отиде на комар и ги изигра всичките. Уни клечка дръво нема, той цял ден, извинете за израза, не казвам примерно там или тука, седи, лепи карти човеко, бе, ако заете, той е специалист по всичко. Това ли би моето отношение към семейството? Ако някой се фане, нямам предвид тебе. Просто говоря на всичките. Всички сестри, забранявам да играте карти. Не дейте си събира съкровища на земята, където молец, сега ще казах и да заключиш. Заключваш и го. Никакво излизане на никой. Ай сега се някой отвънка, първо през тамбона минава да го видим кой излиза. Да не каже някой, че не е чул за десятки и дарението после. Не дейте си събира съкровища на земята,
Гдето молец и ръждава, ги изяжда. Гдето крадци подкопават и крадат, но събирайте си съкровища на небето. Гдето молец и ръждане ги изяжда и гдето с крадци не подкопават и крадат. Защото какво? Гдето е какво? Гдето е съкровището, там е и. Значи, сърцето следва съкровището. Кое е съкровището ти? Аз сега да видим кое е съкровището. Вие сте много умни хора. Дай ми гледаш така бланово. Знам за какво става въпрос. Вие знаете за кой говоря тази сутрин? Да. Където е съкровището ти, там е сърцето ти. Трябва да отворя тетрадката да видя кой е записан и кой не е записан. Да видя къде има сърцето. Какво винаги трябва да помним, когато отделяме десятък? Бог иска 1/10 от нашето време. Ако имаме 24 часа в денонощието, 2 часа и 24 минути трябва да са Бога. Кажете ми, ако аз работя при тая госпожа в нейната фирма, като ми води надниците преди малко, и ида в 8:00 и напускам в 5:00 и държа правилно тия часове, които съм там, след това има надница, обаче ако ида в 8 и се изнижа в 1, какво се случва? На другия ден ида в 1 и се изнижа в 4, какво се случва? Начинът, по който ние се отнасяме към Бога, е дисциплината на живота ни, начинът, по който ние имаме благоволението Господне и на работата, и на улицата, и в семейството, и с приятелите навсякъде. Вярата не е само за неделя сутрин. Вярата е на всички нива в нашия живот. За финанси, за време, за всичко, което придобиеш, каза Писанието. Всеки десятък от земята, било от посевите на земята, или от плода на дърветата е Господен. Свят е Господу! Левит 27:30. И за кравата, и за телето, и за колата, и за дървото, и за пшеницата, всичко, което придобиеш. Ако си го четеш, чети го, никой на сила не го караме. Но не да казваш, че това не е писание. Ето ви Словото Божие пред вас. Ами, църквата и службите са приоритет на даването. Ако аз не мога да дам тия час и половина, които са за църква в сряда и в неделя, как мога да дам десятъка, който е в пари, ако не дадеш от времето си? Времето е пари, нали? Ако аз изгубя пари или злато, изгубил съм си нещо и какво правя сега? Помогнете ми да го намеря, помогнете ми! Руби, помогни ми да го намеря! Руби, помогни ми! Не мога да го видя къде е! Помогни ми! Помогни ми, Руби! Ето, Руби, помогна да си намеря пръстена! Браво! Ръкопляскане за Руби! Браво! Обаче, знаете ли, минаха 12 минути. Мога ли да ги върна назад? Няма как. Намерих си пръстена, обаче загубеното време не можах да го намеря. Някои от вас просто се чудат как да се пилят времето. Цял ден наплющава. Специалисти по губене на време. Аз си нозете цял ден. За не работи къде ни скопай, бе. Няма да кажа кой е. Дойде при мен и каза: пасторе, вместо си губа времето нагоре-надолу, дай да ти поцъпа малко дрова, бе. Па ще ми дадеш 1 левче, да си купа един чай да пия някъде. Ще е да си губа времето с хората нагоре-надолу. Дай, пасторе, прати ме при някой да му сцапа дрова на някой да изкара 2 лева пари. Това няма да остане главен, да знаете. Седне на площадо, гледа, зяпа на някой. Чака да види кой замине, кой не замине. Губите си времето и затова оставате толкова сиромаси и бедняци. Защото не знаете кой е приоритета, кой е главното. Бог иска 1/10 от нашите доходи. Тогава Яков се обрече. Яков: от всичко, което ми дадеш, ще дам десятък на тебе. Битие 28:22. И 28:20 и 22, разбира се. Почитай Господа, преди малко ви го читах. От имота си, от първаците, от всичкия си доход, така ще се изпълнят житниците си изобилие. Тук не говорим за житници само. Когато почиташ Бога и почиташ 1/10 от това, което е, тогава ще имаш. Тогава Той ще ти даде повече от това, което очакваш. Знаете ли защо са кризите? Знаете ли защо са икономическите кризи в света? Защото хората са избягали от Бога, това си е тяхно наказание. Не са сели, няма какво да женат. Само име и накрая пък няма какво да имаш. Всичко сме изгубили. Не ни се дава, но трябва да ви кажа, че всичко е Божие.
Среброто е мое и златото е мое, казва Господ на силите в Агей 2.8. Например, кажете ми, кое е важното в момента? Колко от вас са пътували международни полети? Един, двама, тая църква, никой не е пътувал, само двама човека, трима, четири. Нека да ви кажа, имам ограничение в багажа. Междуконтиненталните полети са 50 LB, което значи не повече от 30 кг. 30 кг големия куфър. Колко е ръчния багаж? 10 кг, не повече от 10 кг. Даже в някои от полетите 7. Всичко, което е повече от това, какво правят? Или го връщат, или ми го взимат, или плащам за всеки килограм минимум по 7 евро отгоре. Кои са вариантите? Кажете ми, какво да направя? Кои са вариантите? Първи вариант е да взема нещо, което е по-скъпо от това, което ще плата и наистина заслужава. Така е, нали? Да. Така е. Така е. А другия вариант е, мога ли да трансформирам вместо, примерно, казвам пример, сега някой да не му блъсне ламбата, мигач, който не съм натискал, не съм подавал. Човек иска да ми подари кола и аз не мога да донеса колата. Ние в Америка имахме 2 коли, обаче не мога да ги донеса и двете. И какво направих тогава? Си кажи какво направих в Америка. Продадах ги! Какво направих с парите? Прехвърлих ги в сметката тук, после тук дойдох и си купих какво? Кола. Там карах каква? Лайшип. Голям бял Линкълн. С-класа. Тук дойдох и си купих една търсплетка. Карах зелено, масена зелена Мицубиши. И аз ти качих за първи път в тая кола. Тя погледна и ми каза ни хубав английски, който няма да забравя. Да махнеш тая японска телечи от тука. Котия. Тя беше свикнала да се вози на големия бял Мерседес там. И когато се возиш така бяла кола, тя беше като параход, като кораб. И бяхме я кръстили White Ship. Белия кораб. А тук тая японска консервена котия. И на фона на дупче, да виж какво става. Уважаеми брати и сестри в Господа, колата в Америка ми я подариха, не си я купих аз. Едни хора имаха 2 и те казаха, искаме да ви я дадем тая. Но най-интересно от всичкото е, че когато тези хора се запознахме с тях, те дойдоха с тая кола пред нас, където живеехме, и Вили каза нещо, което няма да забравя никога. Тая кола каква е хубава, искам да е наша. Викам, Вили, ти много нескромни неща говориш. Точно след 6 месеца дойдоха и казах, искаме да я благословим с тая кола. Същата кола. Те не знаеха, че ние сме си казвали за тая кола, така че внимавайте, ако Вили каже, че иска нещо, да не дадете какво се случва с вас. Тя каза, ако е нужно, ако е нужно. Вижте, нужно е. Аз съм бил студент и не може да свържа двата края. Не мога да си позволя да си купа кола в Америка. Трябваше да уча повече, трябваше и да работя. И няма как. С една стипендия от $400 не мога да си плащам найема, тока, водата, телефоните, учениците. Просто няма как и да оцеляеш. Така се направили, че да може, който не струва, отпада и си отива обратно където е дошъл. Само че аз не бях от уния, които се отказват. Продължих и трансформирах парите и си купих друга кола. Така че когато пътувам за САЩ, обикновено взимам това, което мога. Знаете ли за кой говорихме сега? Искате ли да инвестирате в небето? Дискусия е място, в което вие трансформирате средствата за Божието царство. Как да направя тогава? Трансформирам го. Даването е трансформация на Божията благодат. Имаш благодат? Даваш. Нямаш благодат? Не даваш. Който не дава, няма благодат. Принципи на отношение на даването. Първо, по-блажен е онзи, който дава. Защо? Защото блажено е даването, колкото взимането. Това абсолютно противоречи на всички земни човешки принципи. Всеки иска взимай, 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 взимай. Взимай, затова земя, взимай. Затова е мъртво море, мъртво, защото само взима, взима, взима. Нищо не дава. Втори принцип. Този, който събира имот за себе си, неговата е в Бога. Лука 12:21. Лука 6:38. Давайте и ще ви се дава. Добра мярка, натъпкана, стърсена, препълнена, ще ви се дава къде? Знае някой къде му е пазухата? Пунчета ли? Сърцето. Сърцето е пазуха. Тук. Сърцето Господ дава и благославя людите си. 1 Коринтияни 16:2. Всеки от нас да отделя според успеха на работите си. Винаги го говори в църква. Като имаш даваш, като нямаш какво да дадеш. Обаче, като не дадеш тук и седнеш там и пиеш кафе, като не дадеш там и тръгнеш и пазаруваш за други неща, приоритетите са важни.
Но казвам, всеки да дава по силата според благоволението и благословението, което Господ твоя Бог ти е дал. Бог ти е дал, трябва да защитеш Бога. Един разпръсква щедро, но пак има повече изобилие, а друг се скъпи без мяра, но пак стига до немотия. Благотворната душа ще бъде наситена и който пои сам ще бъде напоен. Притчи 11, 24, 25. Второ, даването е еквивалент на вярата. Даването не трябва да е скрито от семейството. Даването трябва да е дискутирано. Ако вие сте семейство вкъщи и всички доходи, които придобивате, е редно да задаш този въпрос. Влезе са 500 лева, колко трябва да дам на Господа тая? 10% или 50% дават? 10% дават. На 500, 10% са 50. И Господ се грижи, останалите да бъдат разпределени. Ти започнеш първо другите неща и никога не може да направим правилния менеджмент, правилното разпределение на живота си. Притчи 3.9. Почитай Господ от имота си, първаците на всичкия си доход. Така ще се изпълнят житите си зубили и линовете ти ще преизобилстват. Ще се напълнят. Лука 6.38. Добрата и препълнената мярка, братя, сестри, даването доказва неговата истинност. Ти даваш на той, който съществува, не даваш на някой, който го няма. Примерно аз правя нещо. Давах на някой си. На някой си ли даваш и не знаеш на кой даваш? Ести, искаш да ти даде закуска за училище. Ето ти ести закуската за училище. Когато отивате да плащате тока ли плащате или водата? Тока. Когато плащате водата ли плащате или дървата? Водата. Значи знаете какво точно да платите, а не знаете как да дадете на Господа. Обичаме тънките неща, защото са фини, нека да ви кажа какво казва Писанието. Малахия. Вие казва обаче ми крадете. Какво те крадете? Обърнете внимание. Църквите ли се пълнат с кръци, защото не сме верни в даването и в десятък си. Донесете всички десятъци в влагалището, казва Господ. Не казва да ги дадеш на проповедник. Не казва да ги дадеш на пастиря, да ги дадеш. Казва, донесете ги в влагалището, в църквата. За да има храна в дома ми. Опитайте ме сега за това, казва Господ на силите, дали не ще ви разкрие небесите отвори и излея благословение върху вас, тъй, защото да не стига място за него. На този стих могат да се пишат и са писани книги. Може да се говори часове и часове и часове. Всяка една дума, всяко едно изречение, всяка една насока да се развие, но сърце, което не иска да чуе и тонове книги да напиша, няма да чуе това, което иска да му кажа тази сутрин. А он който е отворен да чуе и да разбере, че това е посоката на благословение. Като ти даваш десятък, ти не мислиш само за себе си, ти мислиш за онези, които са след теб. Чуй! Заради вас ще смъмре поглъщателя. Та няма вече да поврежда носовете на земята ви и лозата ви. На полето няма да хвърля плода си преждевременно, каза Господ на силите. Малахия 3.11. Заради вас. Твоята вярност е основата на благословение, но ние след тебе. Братя, сестри, ние сме материални хора, имаме нужда от материализъм. Казвам, дрехи да се облечем, обувки да се обуваме, коли, бензин, храна, обаче има и духовни неща, които са невидими, но те управляват нещата, защото видимите са видимите са основата на това, което ние имаме в невидимите. Ако няма невидими, няма да има видими. Ако вие не сте верни към Бога, как ще верни към себе си? Ако ти не си верен към Бога, как можеш да бъдеш верен към семейството си? Ако ти не си верен в семейството, как ще си верен към църквата? Едното е свързано с другото. Пазете се от всяко користолюбие, защото живота на човека не се стои в изобилието на имота му. Вижда са милионери, големи нещастници. А Бог е силен да премножи на вас всяко благо, така защото като имате всякога и във всичко това, което е достатъчно във всяко отношение, да изобилствате във всяко добро дело, както е писано. Обърнете внимание. Разпръсна как? Щедро. Даде на сиромасите и правдата му трае до век. Ами 60 стихи показва. А той е, който дава семе на сеячи и хляба за храна. Кой е той, който дава семе на сеячи и хляба на храна? Кой е той? Слава на Исуса! Той ще даде и умножи вашето семе за сеяне и ще прави да изобилстват плодовете на вашата правда. За да бъдете във всяко отношение богати, във всякаква щедрост, която чрез вашето служение произвежда благодарение на Бога. Три неща. Той снатява семето, изобилно семе, ти благославяш и той дава благодат в твоя живот. Кръгът се затваря.
Според Бог, какво ще се случи с хората, които съзнателно крадат десятите и в дарението? Вижте какво казва Писанието. Малахия 3.9. Вие наистина сте. Защото вие, да, целият този народ ме. Защо? Ами защото е това. Това е хората, които съзнателно крадат и не са верни към Бога. Второ, нито кои, обърнете внимание, кои? Крадците, сребролиците, пияниците, голителите, грабителите, Божието царство. Надявам се, че вие четете заедно с мен или искате да ви го дочитам до края. Вие наистина сте проклети, защото вие, да, целият този народ ми крадете. В качеството си на кандидат-доктор по теология, по богословие, не искам да се препоръчвам, никога не съм го и правил, но на вас казвам това, което е. Като те изпратят по-нагоре, при кой отиваш да се прегледаш? Търсиш професори и знаеш колко ще те професора да отидеш при него. Аз стоя 23-4 години пред вас и съм равен с вас. Между всичките съм равен. Обаче ходите да се съветвате по уния, които ви пеят песни на душата. Не съм чул някой да е дошъл при мен да пита да каже: пасторе, коя църква дида? Избирате си коя църква дидете. А като дойде надзор, търчите да знаете при кой трябва да дойдете, нали? Като теолог и богослов изследвам Писанието от 23 години и продължавам да го изследвам. И не вярвам в тая църква някой да чете повече от мен. Няма как. Обаче вашето мнение е по-важно от мнението на другия. Някои има провенци, които знаят само на проповед и са толкова горди, особено за старите във вяра, са толкова надъхани, че тях не могат да ги промени и валяк. Библията говори за баптизъм и кръщение. Мога да го намеря в 4 основни моменти в Библията, за които мога да оформя доктрина. Молитвата, Библията говори на 275 места за молитвата. За вярата на 350 места мога да намеря, където говори за вярата. За любовта 650. Каквото имам нужда, ще намеря начин да окуража душата си. Ами защото, когато има някой прегрешение, търси добър адвокат да може да го защити. Че някой път дори и подкуп да даде, което не трябва да коментира в църквата, това са реалии, търсим да освободим живота си от идващата застрашаваща опасност. А кажете ми, когато в духовните неща се проваля, на кого търсите? Аз съм пътник към... на земя. Пейте си, пейте си. Дали се с пеене се спасява човек? Не съм против пеенето. Левитите, не съм против пеенето. Но с пеене никъде не пише в Писанието да е спасен човек. А със Слово Божие се спасява човек. Не с певци, с проповедници. Трябва да имате да чуя Слово Божие. А вижте какво казва. 2350 пъти в Писанието намира място, в което се говори за финанси и материализъм. Вярата не е само отиване на небето, тя осмисля живота ти на земята. Относно идването ти на църква в неделя сутрин, супер! Обаче как живееме останалите 6 дни? 7 дни, седмицата имаме, единия живееме като набожни, а останалите 6 дни живееме като сираци. Все едно няма Бог в живота ни. 15% от това, което Исус казва в синоптичните евангелия, в трите евангелия, Матей говори за парите и финансите 88 пъти. Матей! Марк говори 48 пъти и в Лука 92 пъти. Повече от 220 пъти Исус говори в Евангелията, специално за даването, за десятки и за финанси. Всеки да дава според както е решил в сърцето си, без да се скъпи и не от принуждение. Две неща. Да не се скъпи и да не го принуждавам. Аз никога не принуждавам никой. Винаги го казвам доброволно избор. Няма значение дали си на 30 години във вярата или си на 3 дена на църквата. Бог обича онзи, който какво? Дава на драго сърце. Трябва да имаш сърце, за да дадеш. Ако нямаш сърце, как ще дадеш? В Захей, в Лука, 19 глава, Захей отговаря и каза: ако съм ограбил някой, какво правя? 4 пъти връщам това, което съм ограбил, 4-кратно. А ние грабиме Бога постоянно и нищо не връщаме. Какви заеми имаме да даваме? Ако не дадеш вноската си на банката, утре имаш проблем. Дойде и описал аз къщи, какво имаш. А за Бога?
В Марк, 19 глава, младежът пленен от материализма отиде при Исуса. Това съм направил, това съм направил. Какво му каза Исус? Ела, взимай парите и следваме, ще направим шоу. Вземи парите и не следвай. Такова нещо той не му каза. Каза, отиди и раздай всичко, което имаш, посочи го на сиромасите. Да не даваш някой, който няма смисъл да му дадеш. Правилно споделяне на парите. Отиди и раздай всичко, което имаш и ела и ме! Той не каза, че не може да влезат богатите. Той му каза колко трудно е богатите да влязат в Божието царство. Той не му каза, че не могат да влязат, му каза, че е трудно. Аз казвам, някой да не си мисли, че богатите са в ада, бедните са в рая. Такова нещо няма. Трябва да ви кажа, че често пъти бедняците се държат по-лошо от богатите. Богати има и по-ларш. А бедняка не, че няма, ами по-лошо от... Ако на своето не си верен, как да ти се даде чуждо? Това е твоето, което имаш. Това е твоята заплата, това е твоя приход, това е твоята вярност. Уважаеми брати и сестри, отива при сестра в магазина да си купа. Или при пенката. Пазарувам нещо в магазина и гледам кантара. Половин килограм сирене. Колко струва половин килограм сирене? Никой не купува половин килограм сирене там. 3-4 лева. Давам 10 лева и магазинерът среща ме гледа с смигнато лице. Какво чакам аз, какво чака тя? Или той? Какво очаквам? Ресто. Ако не ми върнат ресто, какво? Уважаеми брати и сестри в Господа, когато има коректно отношение, очаква да има и коректно да си получа взаимоотношение. Да, съм получавал, ама ми връщам. Вие имате да давате на Бога, какво очаквате? Ресто. Не дайте се събираме, каза апостол. Къде събираме? За какво събираме? Да, имаме право да съберем, уважаеми брати и сестри. И аз искам да си сме на колата. Амин. И аз искам да имам нови дрехи, искам и други неща да имам. Обаче има приоритет. Ние можем да събираме, заделяме за по-нататък. И малко да сме получили, малко ще заделиме. Повече, ако има, повече ще заделиме. Да има по-важни неща. По-важни неща има. Първо, Божието царство и Неговата правда и всичко останало ще ви се прибавя. Нещо повече. Не се безпокойте за живота си, какво ще ядете, какво ще пиете, нито за тялото, какво ще облечете. Не е ли живота повече от храната и тялото, нито облеклото? Погледнете на небесните птици, че не сеят, нито жънат, нито в житните събират и пак небесният Отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? А за облеклото? Защо се безпокоите? Разгледайте полските кремове как растат, не се трудят, нито предат, но казва ви, че нито Соломон със всичката си слава не се обличал като един от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес е има, утре я хвърля в пещ, не ще ли много повече да облича вас, малоберци? И тъй, не се безпокойте и не думайте какво ще ядете или какво ще пием или какво ще облечем, понеже Небесният Отец знае, че се нуждаете от всичко това. В момента ви пише рецепта за главоболие и притеснение. Ето ви основата на вашето хапче за сън. Някои от вас не спят по цяла нощ. Някои от вас са пред срив. В депресия са. Постоянно. Защо? Вижте, обърнете внимание. Вижте какво пише тук. Вижте. Вижте какво пише тук. Пише безпокойте, не мислете. Едно е да мислиш, друго е да не се безпокоиш. Това са две различни неща. Аз не казвам, че вие не трябва да мислите. Вие трябва да мислите. Мисли! Повече от останалите, но не се безпокой. Защото безпокойството е обезпокойство. Тоест няма покой. И кръвното 160 на 110. С пулс 94. Някой правят по-добри попадения, но първо търсете Божието царство, т.е. Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Уважаеми брати и сестри в Господа, какъв е смисъл на това, което говорих толкова много тази сутрин? Не е въпрос за парите ви, искам нищо да давате тази сутрин. Не го давате, няма за какво. Обаче, помислете си за себе си. Бил съм на училище и съм научил нещо важно, което може да промени живота. Пробайте, каза Писанието. Изпитайте ме и вижте сега.
Нека да ви кажа. Не ме разбирате погрешно. Познавам хора, които не са на църква. Тук има хора, които ще се засуват. На улицата ме виждат. Пасторе, искам да дам тия пари за църквата. Моля те, пусни ги в църквата. Чакай, аз съм келнер, не минавам по улицата, не събирам пари. Искам да дам десятъка си. Не вярваш човек ме спира и ми дава десятък. Не вярваш човек, който един път не е бил в църква. Невярващи хора. Аз казвам, слушай, вземи тия парички, сестрата Менушка, Катя, сестра Славка, на тек да те запишат. Не искам да ме запишат. Знам, че когато дам на Бог, Бог ме благославя. Как е възможно? Той не вярва, вярва в тези неща, които аз трябва да вярвам. Той, който е неверващ, не вярва в Исус, а вярва, че като даде на Бога, Бог му ги връща. Вие да не мислите, че невярващите имат нужда повече от благоволение. В смисъл, кой има повече нужда от пари? Те или ние? Всеки има нужда от пари. Значи те имат по-малка нужда от пари да дават, пък ние, понеже невярващи, си имаме повече нужда. Така ли? Невярващия ме спира и ми дава пари да дам десятъка в църква. Казвам, ако искаш да дадеш, аз не искам, обърнете внимание, брате сестри, не искам да минавам по хората и да събирам пари от хората. Това не ми е работата на мене. Но на мене работата е, аз му казвам, искам душата ти. Не ми трябват парите ти. Искам ти сърцето Господ да познае живота ти и да познаеш Бога и Той да те благослови. И знаете ли как отговаряте? Ако ме е благословил, ако Бог не ме е благословил, аз няма да дам. Когато Бог ме благославя, и аз съм благодарен. Аз вярвам, но имам неща, с които не мога да проумея. И знаете ли какво се случва? Тия хора, които са там, те не вярват. Мога ли да отговоря за това, когато Той казва: дай това и благослови людите чрез него. Уважаеми брати, сестри в Господа, нека да спрем за момент. Всеки има право на собствена молитва. Молитва, която е във вярност. Боже, аз не съм знаел неща, които днес искам да променя. Млад бях и остарях. И не видях праведния и потомството му да проси уломък хляб. След тая молитва пригответе вашето дарение и ви моля, спокойно излезте, познайте си дарението и си кажете нещо на вас самите. Аз няма да коментирам нищо. Това е вашия доброволен избор. Вие решавате. Да не кажете, че братята са минали покрай вас. Това е вашето лично отношение, брати и сестри, в това, в което вие вярвате. Боже, ни ти благодарим тази сутрин за Словото ти, за верността ти, за отношението и добротата ти. Помогни ни тази сутрин благословени с сърца, с мисли, с здраве, с посвещение, всичко, което е необходимо, живота ни да бъде посветен на теб. Може има неща, които не съм знал сега знам за десятъка и дарението. Може аз не давам заради хората. Да, църквата се състои от хора, но на първо място заради тебе, защото знаеш, че първо Твоето царство и Твоята правда. Всичко останало ми се прилага. Може помогни ми да живея това, в което вярвам тази сутрин. Боже, нека небесните прозорци да бъдат благословени за мен, не защото давам десятък и дарение, а защото вярвам в Тебе, Господи. А Ти се грижиш за мен винаги. В името на Исус се моля с благодарност за това. Амин, амин, амин.